Хей хора, днес ще си говорим за обработката в Lightroom и за това как и вашите снимки да станат на супер доброто ниво и да разцепите в Instagram. Гледайте видеото по-натам, за да разберете точно как ще го направим. Ще ви покажа всеки един панел от Lightroom, за какво се използва, как се използва. Натам към видеото. Здравейте хора, аз съм Дани и в този канал си говорим за фото и видео заснемане и за това как да вдигнете вашия Content Creation Skill на ново ниво. Днес темата е Lightroom. Отдавна не съм пускал видео, което е на тема обработка на снимки или каквато и да е обработка като цяло пред компютъра. Затова днес ще си говорим точно за това. Това всъщност ще бъде една серия от видеа, които ще бъдат за всяко едно панелче в Lightroom, за напълно начинаещи, а за тези от вас, които вече имат някакъв опит с Lightroom, ще могат да си припомнят или да научат някоя нова тънкост, която случайно са изпуснали, когато са се учили да обработват с тази невероятна програма. Днес ще си говорим за това как да импортнете вашите снимки в Lightroom и как да започнете да ги обработвате в Basic панела. В следващите видеа ще минем през останалите панелчета, ще видите какво представляват и как се използват HSL слайдерите, как да оправите цветовете, как да постигнете Teal and Orange ефекта, който е много популярен и в YouTube, и в Instagram. Като цяло искам да направя тази серия, която в момента започвам с Lightroom, за всяка една от програмите, които аз използвам, за да може да имате едни бързи видеа, в които да сверявате как точно да направите някой дребен детайл, който точно в този момент ви е изскочил от главата. Първото от тези видеа може би ще бъде една идея по-дълго от останалите, защото в него искам да вмъкна и един супер важен детайл, който на много хора им обягва, за съжаление, и това е снимането в RAW. Супер важно е да снимате в RAW, независимо какво правите. Дори да снимате с телефона си, отново можете и трябва да снимате в RAW. iPhone може да снима в RAW, голяма част от андроидите също могат да снимат в RAW, така че възползвайте се от тази функционалност. С тези от вас, които не знаят какво е това, ще го обясня с малко по-прости думи. Това е файлов формат, в който се съдържа страшно много информация за снимката, която сте направили. JPEG-а, в който повечето телефони снимат, и много хора, които не са много навътре в фотографията, също снимат в JPEG, дори да използват готина камера. Което не е окей, защото JPEG е възможно най-смачкания файлов формат, който е все едно с аплайнат филтър от Instagram или от някой друг ап. Тоест нямате никакъв контрол над цветовете и над цялата информация в сенките, в highlights, което е голям проблем, когато обработвате вашите снимки, за да имате много повече свобода на това какво може да направите с тях. Когато снимате в RAW, да, файлът е малко по-голям, но това е защото цялата тази информация се запазва и при вдигането на слайдера за сенките всъщност може да изкарате много повече детайл в тези сенки, отколкото от JPEG. Също така се запазва възможността да регулирате white баланса, който е адски важен, каквато и снимка да снимате. Защото дори с най-добрата камера може да объркате white баланса. Това е супер лесно да се регулира лекичко в Lightroom, няма никакъв проблем и ще направи чудеса за вас. А сега е време да отидем на компютъра, за да ви покажа как да импортнете вече заснетия RAW файл. Имате файла, качвате го на компютъра и оттам го мятаме в Lightroom. Така че заповядайте на моя компютър, за да ви покажа как се прави това нещо. Lightroom е отворен. Ето това е Library View, където всъщност ще бъдат вашите файлове. Ето тук в тази част ще бъдат файловете, които вече са импортнати. Тук в ляво може да видите харддисковете, които в момента са закачени. Както виждате, при мен от единия има супер много импортнати папки. Тук ще бъдат папките с файловете, които сте импортнали. Първото, което искаме да направим, е да импортнем новите файлове. Това се случва като цъкнем на импорт. Появява се ето този диалог, в който пускаме с влачене RAW файла, който искаме да импортнем. В случая ще импортна само един. Достатъчно е, за да мога да ви покажа това, което искам. Ако ви искате да импортнете няколко файла, просто хващате всичките и ги пускате тук. След това долу вдясно цъкаме импорт. Горе вляво има прогрес бар. В момента, в който той се напълни, файлът ни вече е импортнат. Следващото нещо, което искаме да направим, е да отидем в Develop модула. Ето тук горе в дясно, цъкаме на втория таб, това е Develop, всъщност тук става цялата обработка. И за да може, тъй като това е един вертикален файл, който ще подготвям за Instagram, най-добрият вариант е да скрием ето тук с малкото триъгълниче този панел. По този начин имаме възможно най-много real estate, за да обработваме нашата снимка. Тук в ляво са пресетите, които сме сейвали, сваляли и така нататък. В дясно са панелите, всъщност, за които ще си говорим най-вече.
Ето това е Basic панела, с него ще започнем днес. Преди него има още няколко неща, които ще спомена, но ще влезем в детайли за тях в някои от следващите видеа. Най-отгоре седи панела с хистограмата, където всъщност може да видите състоянието на цветовете във вашата снимка. Както виждате, при мен в бялото имаме малко повече изгорели части, след това са highlights, midtones, shadows и blacks. Така, затова също в някои от следващите видеа, както казах, днес ще си говорим основно за панела с basic корекциите. Това е ето този тук. Даже ще затворя всички останали ето тук с малките триъгълничета, за да не ни разсейват. Както виждате, не са малко, но всъщност са доста лесни за използване. Няма нищо, кой знае колко сложно. Тъй като тази снимка, която обработвам днес и върху която ще ви показвам функциите на различните панели, ще я подготвя за Instagram, първото нещо, което искам да направя е да я оразмеря. Затова отиваме в Crop Tool. Той се намира ето тук горе в ляво. Цъкаме го и първото нещо, което ще направим е да използваме аспекта, за да изберем 4:5. Това е съотношението, което Instagram ни позволява да качиме в максимално висок размер. Защо го правим по този начин? Защото телефон се гледа вертикално. Когато го гледаме вертикално, ето сега ще отворя Instagram, за да мога да ви покажа. Ето това е моя Instagram, в който всички снимки, които качвам, са в това съотношение 4:5. Показвам ви защо. Когато отворя тази снимка, тя заема почти целия екран. Това се случва, защото е 4:5. Това е съотношението. Резолюцията е 1350 на 1080. Запомнете тези цифри, възползвайте се от тях и качвайте снимките си в Instagram само в тази резолюция. Защото иначе, ако качите да речем 1920 на 1080, да, може да качите такова нещо в Instagram, но тогава ще вземате няма 30% от екрана, което тотално няма смисъл. Ето за пример ще ви дам ето тази снимка, качена от Manfrotto, която е Landscape и която никак не изглежда добре на телефона. Както виждате, взема прекалено малка част и не е достатъчно, по този начин не е достатъчно грабваща, че да ми спре вниманието, когато скролвам. Но за Instagram и още детайли около него ще си говорим в друго видео, така че сега продължаваме с обработката на снимката. Както казах, кропваме я 4:5 и продължаваме с Basic панела. Така, ето сега ще я наместя малко по-надолу да е, цъкаме долу вдясно Done и вече снимката ни е в правилното съотношение, което гоним, което ни интересува. Първото нещо, което много хора тръгват да правят е да оправят white баланса. Аз лично го оправям доста по-накрая, така че в началото ще започна с highlights и shadows. Ако тръгна сега да пипам exposure, в последствие може да се окаже, че не е това, което ми трябва точно в този момент. Затова ще започна с highlights и shadows. Като цяло в това панелче, това са нещата, които може да оправяте. White баланса отгоре, след това exposure, контраст, highlights, shadows, бяло, черно и в presence частта имаме clarity, dehaze, vibrance и saturation. Ще минем през всяко едно от тях, за да ви обясня точно какво прави. Чак да изпусна. Най-отгоре имаме да си направим снимката черно-бяла или да я върнем цветна. Ако решите, че ви се занимава с черно-бяло, може да го използвате. Имайте предвид, че това не е достатъчно за една черно-бяла снимка. Тоест, в момента, в който тя е черно-бяла, пак можем да играем с експожера, пак можем да играем с контраста и всичките тези неща, с изключение на тези Vibrance и Saturation, защото те са свързани с цветовете. Ако има черно-бяла снимка, съответно няма как да правим нещо с цветове. В случая няма да използваме черно-бяла, така че се връщам на цветното. Както казах, white баланса се пипа ето тук. Имаме няколко презададени пресета, които можем да използваме. Аутото върши доста добра работа в много често. За момента, както казах, няма да го използваме. За момента ще се фокусираме върху тази част, която е озаглавена тон. Първото нещо, което правя аз е да използвам highlights. Минават малко наляво, за да може ето това слънце, което тук е избухнало, да го върнем, но не прекалено. Много е важно никога да не отивате в крайностите, т.е. минус 100, плюс 100, като цяло е много по-добре, когато сте някъде по средата. В много редки случаи може да се възползвате от това да отидете до край, но обикновено не изглежда достатъчно добре. Имайте го предвид. Така че в този случай ще отидем някъде на около 26.
Сенките, тъй като в тази част на снимката има доста сенки, може би ще ги дигнем малко и тях. Те отиват надясно. Ако отида максимално надясно, виждате, че снимката ще светне много, но става прекалено плоска. Не трябва да правим това. Затова някъде около 30-40 е доста добре. Ще дигна бялото малко и ще върна черното на около минус 20. Казвам ви каква е разликата. Все още е доста малка, не е нещо съществено, но вече започва да се променя. След като съм нагласил тази част на имиджа, обичам да пипна Vibrance малко и да го дигна на, това е много, но на около 20. На около 20 започва вече да си личи. Придава на снимката едни много приятни цветове, без да е прекалено, както се случва, ако използваме Saturation. Връщам Vibrance на 0 и вдигам Saturation, за да ви покажа за какво става въпрос. Има много хора, които харесват шарени снимки, но за мен едно такова нещо е много прекалено. Обикновено Saturation го използвам, за да го върна наобратно, за да може снимката да не ми е чак толкова цветна и да се акцентира върху някой конкретен цвят. В случая няма да пипам Saturation, но вече знаете за какво се използва. Vibrance по принцип е нещо подобно, но дори да го дигнем на макс, не е същото. Ето това е Vibrance на 100, а ето това е Saturation на 100. Както виждате, има разлика, особено в топлите тонове. Така, Dehaze може да се използва, за да си затъмните черното. По принцип, то е за да се махат мъгливи части от снимката. При една подобна снимка на тази е доста добре да пипнем малко clarity-то. Това придава лека острота на самата снимка. Някъде около 18-20 ще бъде супер. Както казах, вдигаме малко и Vibrance, за да докараме някакъв цвят. Ето ви отново преди и след. И горе-долу с Basic панела сме приключили. В този момент вече обичам да се връщам на Exposure и контраста. Тук ще дадем един малък контраст 15 нагоре и си мисля да дигна с малко Exposure. 0,15 е предостатъчно. Преди, след. Реално това нещо, което най-много ме чувърка в тази снимка, са тези лилавеникави петна, които са се получили заради директното слънце в обектива, но въпреки това много ме кефи. Много хора ще кажат, че небето е прекалено изгоряло, но все пак снимаме срещу слънцето. Няма как да имаме едно синьо небе в този момент. Това е точно на залез, точно в момента преди слънцето да се скрие зад отсрещната планина. То е директно срещу обектива, така че е напълно нормално. На мен този ефект ми харесва. Ако на вас не ви харесва, прилагайте го върху съвсем друга снимка. Реално слайдерите правят същото нещо. След като сме пипнали тези детайли, вече можем да се върнем и на температурата. Може да тествате аутото и ако ви харесва как изглежда, възползвайте се от него. Аз лично обичам да го цъкна, за да видя точно какво би направило. В случая ми дига малко по-към топлото температурата и тинта го сваля по-към зеленото. Това не ми допада много, така че тинта ще го върна примерно на 15 и за топлената снимка мога да я оставя примерно на 5000 келвина и ми е съвсем окей, за да може да запазиме част от синьото в най-отпред, за да докараме този teal and orange look на края на цялото нещо. Преди, след. Последното нещо, за което искам да си говорим в Basic панела е ето тук най-отгоре имаме профили. Това са цветни профили, които могат да променят цялостния изглед на вашата снимка. Примерно, ако цъкна на Landscape, виждате как цветовете стават доста по-засилени. Имаме портрет, което е с доста по-убити цветове, но пък акцента е върху цветовете на кожата и като цяло може да ги разцъкате и да се възползвате от някой от тях. Аз за момента оставам на стандарт. Ето тук, ако цъкнете, има още варианти. Ваша преценка, ако искате, използвайте ги. Няма никакъв проблем. Останалите слайдери работят по същия начин. Много снимки, дори само след тези basic корекции, вече изглеждат достатъчно добре, че да бъдат качвани и на много хора това ще им е достатъчно. Така че ако и на вас това ви е достатъчно, супер, радвам се, че успях да ви го покажа. Това беше как да използвате Basic панела в Lightroom. Надявам се, че ви е било полезно, че сте научили нещо ново. За тези от вас, които са добре запознати с него, гледайте следващото видео, където ще си говорим за следващите панели и където ще довършим обработката на тази снимка, така че да стане годна за да я кача в Instagram. Което ме подсеща,
Намерете ме в Instagram, ще оставя линкче долу в дескрипшена, последвайте ме, много ще се радвам. Ако имате някакви въпроси, независимо дали са свързани с Lightroom или с нещо друго, покрай нещата, които правя, пуснете по един DM да ви отговоря там. Също така, коментари под видеята, напълно окей са, отговарям на всички и много ще се радвам да стане истински диалог в тези канали, в които пускам съдържание. В следващото видео ще си говорим за цветовете на тази снимка, така че цъкнете на камбанката, за да може да получите нотификация, когато то бъде качено. И за днешното видео ще бъде това. Останете себе си, продължавайте да създавате и до нови срещи в следващото видео.